виждате, има много графкоини. Днеска искате ли да ги видим? Аре да ги видим в това видео. Както виждате, този бъгнат покемон. Star Wars 5 звезди. Тази баничка. Този покемон 5 звезди, който вижте какво има. Вижте само какво има. Биткоина. Ламата. Тази патка. Още една баничка, само че с боза. Този паяк. Мартеница. Този покемон, който много не ми хареса. Този 4 звезден. Пишете в коментарите на какво е. Тази гъбана от Марио. Мен много ми харесва. Бъгнат тикток. Бъгнат полицай. Има 2 звезди тук и 3 отзаде. Това май 5 звезди, не знам. Този скелет, който няма атаки дефенс. Black Flag. И ето този България. Това са ми всичките графкоини.